Я представи се кой си ти. Аз съм Троян младши. Да бе, верно. Така, Троян младши. Слушам. Така. Знаеш ли как се казва този мъж, който няма кола? Безработен. Има и безработни, които си имат кола. Не знам тогава. Мъж, който няма кола. Аре бе, нали те пращам на училище, бе? Имаш ли къв в главата? Да завърших училище. Хубаво, завърши и то с отличен завърши. А не знаеш, не можеш да се сетиш. Да, това става да помислиш малко. Айде, ще остава 10-15 минути, ако мислиш. Мъж, който няма кола. Как се казва? Айде си малко. Да си чуя размислите, защото тук каза много интересни отговори. Мъжът, който няма кола. Как се казва? Как се казва мъж, който няма кола? Казваш тук разсъжденията, които ги каза, я ги спомени. Шофьор на автобус. Жена, която станал мъж. Не. Друго каза и друго. Не мога се. Аз опитам да те хвана шнуротите, така че... Не помня аз какво казвам. Предаваш ли се? Да. Мъж, който няма кола, как се казва? Никола. Никола. Нема кола. Какво се хили си? Да, има. Има ли? Има логика. С този клип поздравяваме всички николаевци. Дано да имат кола.